Употребата на антибиотици в повечето случаи е ненужна. Честото им приемане увеличава разпространението на болничните бактерии и затруднява лечението на инфекции, които са резистентни към антибиотиците. Важно е да се знае, че те лекуват бактериите, но не и вирусите. Антибиотиците защитават от вторичните осложнения следствие на рухналата имунна система на организма на човека от грипната инфекция. Се създават условия за бактериални вторични инфекции. Неадекватното използване на антибиотици не е добро, защото увеличава резистентността на общата популация към самите антибиотици. Европейският център за превенция и контрол на заболяванията вече предупреди семейните лекари да спрат да предписват антибиотици срещу кашлици и настинки. Оттам предупреждава, че ще дойде момент, в който съвременната медицина ще бъде безсилна, а антибиотиците вече няма да действат при вътрешно болестни инфекции и ще трябва да се прекратят трансплантациите на органи, химиотерапията при рак, както и интензивните грижи за недоносените бебета. Вече има антибиотици, които преди 10 години бяха ефективни, сега тотално не са. Затова при настинки най-добре е да се доверяваме на естествените и натурални методи, като топла супа, чай, чесън, хрян и почивка. И разбира се да се посъветваме веднага с личния си лекар, тъй като той най-добре знае как да ни излекува.